тези избори имаше доста нагласени мачове. Едни такива дербита местни, в които тези избори показаха, че очевидно в България нещата не се случват така, както повеляват законите на демокрацията. Очевидно, че този, който владее държавната машина, този, който владее бизнеса, той едно и също, и не бива да имаме съмнение в това, може да подреди пъзела, както той намери за добре. И тук таме ние, малки формации, млади, пардон, не малки, успяваме да пробиме в онези общини, среден тип общини, в които са останали извън полезрението на големите играчи. Независимо от това кой как участва на президентските избори, независимо от резултата на самите президентски избори, това не би трябвало да влияе стресово, не би трябвало да доведе до сътресение в управляващата коалиция. Защото има един единствен критерий за стабилността и за перспективата на коалицията, която в момента управлява България. Това е способността на тази същата коалиция да решава проблемите. Способността да управлява добре. Ако народа оцени, че коалицията не се справя, ако започнат гафове, провали на отделни политики, това ще доведе до кризи. А не някакви други събития от местни до президентски избори или каквото и да било. КПД-то на коалицията е основен критерий. Що се отнася до българо-руските отношения? Те са в тежка криза, която е резултат от дейността или бездействието на поредица от правителства. Аз ги броя до 6 поредни правителства. Но сега поведението на някои министри, поведението на президента наистина създават много тежък климат в българо-руските отношения, което се отразява и върху бизнес отношенията, което се отразява върху цялостното отношение руското към България, а това ще има дългосрочни, отново ще кажа, стратегически последици, които няма да се изчерпват с това колко туристи тази година е намалял броя на руските туристи и с какъв процент или с колко притежаващи български имоти руснаци са се изтеглили от българския пазар. Това са фрагментарни неща. Загубата е стратегическа и аз мисля, че не можем да си я позволим.